В истински празник на духа и традицията се превърна срещата между учениците от СОУ Свети Кирил и Методий Бургас и двукратната сребърна олимпийска медалистка Станка Златева. Българската шампионка беше посрещната по стар народен обичай с питка и музикална програма, подготвена с много обич от малките домакини. Събитието се състоя в Младежкия международен център в комплекс Меден рудник, където ученици и родители имаха възможност да зададат своите въпроси към голямата българска спортистка. Децата са най-чистото нещо. Няма измама, няма завист, няма злоба. Те са истински и чисти. Аз за това искам да работя с деца. Атмосферата бе пропита с талант и признателност. Въпросите към Станка Златева бяха поднесени под формата на стихотворение, а едно от децата я поздрави с изпълнение на китара, което трогна всички присъстващи. Новият президент на Българската федерация по борба Станка Златева сподели пред учениците и родителите, че повежда федерацията с надеждата за едно силно бъдеще. Тръгвам с тази надежда и с това да променим нещата като цяло в България, да има бъдеще за нашите деца. Директорът на училището госпожа Снежана Няголова връчи специални подаръци на спортистката от името на учениците, като знак на благодарност и уважение. За финал всяко дете получи автограф и снимка за спомен, малък жест, който ще остане голям спомен в сърцата им.